Ce te faci canapolul cremuit? În două tănie, mă. E tot dăjdă să ieși pe padă de situația la cucență. E, tu-i să răzilinea, vei, ce-ți trebuie. E, tu-i scor și țâfni. Te gătești, tu-i da. Iei păpcă, păpcă. Da, păpcă e. И ты эту пустую новую листенца. Дети гидарах, видишь, как тырна сычку. Удождуете от кого то время. А что популяя пак не его? Это зимная яблока стала пуй метович. А, где со мной погуляли? Значит, оно и было. Аз го фанах в тъз дупка, от тъз на сам идваше. Когато такова, и от тъз, и после зароих, оставих само тъз отворено нататък, дето тива. Обаче оттам вече не идва друго. Дали се цепи е било сигурно? Няма други. Ця речката е порасна, да ги. Сега ще е голяма стана. Прости тя. Ще едем по гънке. Обаче, о, той какво е прекърчило върха тъй, бе? Вятъра. А, не може от вятъра, само на ние. Животно ние ще ви приява да едно да се оправяма. Язък, че най-големия корен баш. А, ма ти какви ми вече аз ти големи. Даже калинки има, сега ще калинката гле. Ще калинката къде? Не, гле, тук какво става? Рецина. Рецина гле какъв дъст стана. И той расте. Рецина расте. Е, тия са дурчета и тия цъфтат. А, капините имат много. Ти къде ви кажеш, че тук картица е робила? Ето тук беше надигнала точно. Ето, то даже още малко стои надигнато. Виждаш ли тук как е надигнато лек? То беше много, аз го стъпках. Ето като тъй беше надигнато, почти беше тъй и аз с крак го таковах. Има е калинката. Някъде тук пак има. Иска да фарчи. Друга калинка, да. Той има тук калинки много. Едат въшките, те са полезни. Абе, има майкърцица някъде. Това има, ще видим с работа. Само да я удуша, къде ще я видя. Тя много опасна е на чепоти отношения. Дига, къде ти доли кефа? Картича на моралата. Не, както чето. Както се тъхне ли вече? Едната пъпка вече е оформена. Ма тъхна ли? Не още. Да, е тъс. Да, да, точно тя. Скоро ще тъхне. Жълт. Аз ви дам, че жълт ще тъхне. От както ми напълно известен. Ама тъж жълтата акация, да видим кога ще тъхне. И аз е тъз година май не астане, защото то вече брим на акациите мина. Порасна бая. Е, тази година ще расте. Тук е висока, гледай колко порасна за една година. До тук беше точно. Ето е пораснал за 50 см за една година. И то още не е свършила годината. Чакай то. Сега сме на средата на лято още. Може да порасне още малко. Не, е кантарион, че? Кантарион е тъкно. А, я чакай малко, бе. Я да видим нашия поспаланко, ко става. А! Той е офейкал, бе. Някъде е офейкал. Може да отиде толкова да лесно бързо, я. Сол гледай къде. Е, баси бързяка аз. Е, че как пак ще се изправя от кофата? Е, маде. Не, може да бъде. Е, важното е, че го снимах ми, айде. Пуснах ми го от начало на живо и той е вече офейкал. Излязал на свобода. Е, важното е, че офейкал. И чакал на да офейка мини и тогава виж колко и хита. Да го снимаме, бе, да имам. Аз го снимах, бе, аз го снимах на видео. Почнах, като почнах видеото го снимах, едно видео направих. Е, да не е влязал тук вътре. А той има сега, че потъс си високия пак, тук да влезе. Той има да не вече. То не е толкова сбърз. И как е излязал от кофата? Охлива и той бърза да излиза, виж го, и той пътува. И той пътува централно. Чай да те извадим, бе, охлио. Тебе никой няма та идея, ама я да пуснем. Я гледай какъв голям гъс има. Охлио гъсо. А да видим сега тия, да те пуснем тук на някои храсталачи. Ей, тук е така. Опалянка. Таралешко, бешко, таралешко, фейка. Докато се нагласим и той е нашия... Кой не вика? Писна ми да ма мандахерците наляво и надясно. Я си офейкам партакежите. Мина на гратис, деца казва. Не, тук едва ли се искал. Той е някъде тук наблизо и. Ама голяма етап.
Офекал е той. Скочил е. Е, баси таралежа, гледай го. От кофата е да излизи. А. Значи и пъргав. Значи и пъргав. Но от ваната как не е можал да излезе цялно? Еми ваната е хлъзгава, пък той не е хлъзгал. Що мокрива се движи по... Не е хлъзгал, кофата е хлъзгава. Бе, явно успял, бе. Той е бързак. Какво искаш? Бързак. Айде бе, бързак, къде се скри? Бе, важното е, че си на свобода, айде. Сега, че се скрил някъде. Аз го заснех, бе, за кратко има едно видео, тъй, че то ще остане за спомен. О, гледа, го пуснах тук, малко да капанясва. Колко бил хитър. Еми. Ешко, бешко, таралешко и решил да се разхожда. На човек му писни пък кабули на таралеш. Явно му писна да си там и... Да. Коли вика, бе да си дигам партакещи аз. Той и аз исках, ама... Ника дойдохме. Тук и той по същото време може да е да дигнал партакещи. Която е известно време там. Не се никакъв шум не се чува да кътят. Нека другите животни да издават звуци. Ама ти говориш, без шумен. Таен агент. Най-вероятно тук е дошъл насам. Защото лозито е открито и той там няма да отиде. Той търси някъде да се скатай по такова място. По. Някъде се е изпокрил. Явно и бърз, що ме успял да излезе от кофата и да тръгна някъде. Значи не е тем бавен търлеж. Бързак. Да, аз съм си бавно варил. Явно му и писнал, и който си вика, чакай да офейкам, докато и време. Не е глупо обаче, знае кога да изчезне, когато няма къде него никой. Като таковска, тая на агент се измъква. Да, аз го снимах, даже викам, мамо, стара, то старалеш нещо, много ми се спи, пак той се прави на умрял. Коли вика, аз се направя на умрял, като изчезне ти, аз сам ще изляза. Няма, чакам ви да ме пускате. Такъв случай до сега ни аз не бях виждал таралеж да излезе от кофата. Да, бе, тя да си е по-дълбока кофа. Ни то охлива даже беше тънал да излезе. Я гле, пак кофа. Значи е взимал, че си дигнал партакеш, не изчезнал. Офейкал по бърста процедура. Не е тук да се е скрил деца тес. Ей, ешко, бешко, няма преш номера. Ешко, Бешко направо са само евакуира. Опасен е. Докато го такова ми, нашия е офейкал. Тук да не се изкрил зад камъните. Няма го. Нека е се изшмугнал той. Излязвал и фейкал. Еми това беше, уважаеми приятели. Таралежа бързак избяга при да го усетим. Катаен агент. Той е толкова бързо фейкал, че... Това е най-гъстото място, където може да се скри. Ма той е толкова голям, че тук ще се види. И то между другото, ако го настъпиш, то издава един много шантав звук, все едно като такъв. Едно като плукякане, но такова.
А, вестерията, гледай как тръгнала да се катири вече. Аз ти казах, че виж като ти усуках около той и гледай до къде е сигнала, ето къде е чак. Да. Чак до тук е сигнала. А беше ето тук. Гледай колко е порасла. Ето като е, ако се скатири, бомба. Мен ме съмнява, като стигне долу горе, като видиш вече, че времето ще се захлажда, израдваш му върха, да може да се втвърди той нещо и толкова до година, а пак и те. Тикнал тук оплита той някъде. Най-вероятно тук се е тикнал, да знаеш, оплита. То обича да се скрива те и в той. А, тук има някаква дупка направена, виж. Тази дупка я нямаш преди. Тя, от кучета. Кучета ли? Тук е толкова бързо, не може. Тя я имаш преди май. Що ми се струва, че преди я нямаш? Тук някъде се е ръгнал той животното мръсно. Погледа където най... Ама като тая на агенца промъкна? Бързешком и тихо малко се изсули. Бърза ръка. Коли вика, я чакай да се възползвам аз, докато няма никой около мене. Да си дигам партакежите, докато и време. Ей, охле, бохле, я взема та пусна аз на друго място, че тук тъй. Знаеш къв си ми гигант. Айде, тук тъй, че има повече зимника. Там си добре вече. Може и тук насам да се е скрила в тази тръва. Няма. Топам скак да видя дали ще се стресне и да тръгне на някъде, ама не се чува. Към да е влязла някъде тук да се е изпугнала, ама няма. Тук остаята е наради, не се вяда да влиза тук. Толкова и тук, просто шумулка някъде да се спи тук. Е, аз погледнах под керамидите. Ама тук малко му е трудно по този висок керамид. Аз викам да не се е скрил там отзад, ама порив няма. Не, зад керамидите той е голям твърде, за да се събере тук да се скри. Не мога да е тук. Не е тук. Насам е тръгнал той, защото тук е по-залесено. Да е тръгнал, ама чак да е там някъде изолозито. Може да стигне до там. Чак да е нататък. Тук го гледах на всякъде, той не може да е далеко. Абе, търлежа му работа. Оставя го, то таман, таман го имам на видео. Аз направих кратко видео, тъй че ще ти го кача в твоя фейсбук. А, то няма търпение, то му писна цяла нощ там да сиди у ваната. Индийско лилеч. Сега те като му става червени листата, като цъфни ще виж колко е интересно. Е, една китка ще направи само, ама пак е нещо. То тук има ограда, няма къде да избяга. Той, ако е дошъл насам, той не може мръдни оттатък. Аз на мен той ми дойде на ума, някъде тук ако се е смогнал. Ако се е плюснал някъде тук между триволяците да спи. То пък не е като муха толкова древно животно. Той е да, огромен. Тъй като го гледам, едно кило има. Едър тралеш. Коле, вика, аз ва виждам, ама вие не ма виждате. Като нищо ще са. Ще трябва на някакви подскъпа на някакви. Опасен приятел. Коля вика, вие заминавайте, аз сам ще се оправя. Знам как да изляза. Щом смяташ, щом излиза от кофата, значи по-бетер от нас. Знае някои хватки, дет ние не ги знаем. Аз знам как е излязал. Предполагам, че е подскочил. Чак такъв подскочил да има голям.
Ами подскочил е и като подскача, той скача като такос. Изкача от кофата, пада на една страна, той се свива като хълбо, някъде да се удари и после се минава няколко секунди, освобождава се и тръгва. Аз съм виждал като го правят, ама не знаех, че от кофата. Аз го гледам, те са правят на умрела гарга, ама явно я го виж. Той през цялото време той чакал да изчезнем, че да си, сам да се евакуира. Не, няма никой в кофата. Сам е дигнал партакещ. Аз сега, дори като такова, ако натисни кофата да я обърни, нали ще се чуй като се зрънчи. Ама... Би аз там гледах от тези стреляци, ама няма. Толкова такова ще почне да мърда целият треляк. То са клатушка като вари, то ни вари те и... Ето тя не справен, той малко вари клатушка икс. Аз съм ги виждал тралещите. Особено както сега ни е ял, то вари като полу задрамал такъв и... То един-два скока му трябва да ти се умри ефтен. Сега се е шмугнал някъде, сигурно начува, ама ние не го виждаме пак. Ого, тук имаш вече май домач. Е, къде? Е, къде е домата? Е, къде е домата? Е, годи. Домачо. Е, то сме клиент скоро след това. Аааа, то скубаве. Това не вече взел да цъфти, виждаш ли оня? Да, то скубаве. То дето и друг вид и той почнал. Има по 2-3-4 пъпки има. А, 3-4. Той нещо ще направи сумати пъпки. Тъй като го гледам, беше цъфти. А по то вече скоро даже ще премини. Беля. Той моя е прецъфтява вече. А какво не е виж го какъв е? А, той сега и той ли преминава вече? Долу. Той тук нещо го...